Еха! Дженерейтнаме на рандом сид. Check this out. И здравейте хора, съм Мърдеми и днес ще имам на Skyblock. И ще се реванширам за всичко. За всички тези дни, които не съм снимал изобщо. Да, за което много се извинявам. Няма много време. Оп. Не. Нямах много време и... Ай, ще оставя малко. И знаете как е училище, домашни работи. И сега мисля да се реванширам с Skyblock поредица. Не, падна саплинг там. Моля те, падне ми саплинг. Няма ги чупя, защото като не ги чупя, като сами се чупят, така поне аз мисля, че има по-голям процент. Паднат. О, пада ми! Yes! Втори. О, добре. Не ми пука, бе. Имам два саплинга. Всяко ми падне трети, че е хубаво. Трети. О, леле. Четвърти. 4 саплинга. Би трябвало да ти падне един. Какво да ви кажа? Мапче. Не е задължително. Мапче просто. Това ще ме говори нещо. Това ще ме говори нещо. Мисля, че го разбра какво трябва. Тук. Или ще го направя с едно купче по-надолу. И още едно. Да. Така. Да бе! Трябваше и тъй да направя острова. Да се събера дърта. Пада ми. Ще ги пребра от честа, защото ме страх. Ако падна, няма да е хубаво. Опа за малко. И да, много се извинявам. Много. Че аз трябва да щупя честа като... И аз взех ги всички. Все пак това е Skyblock. Няма ми върви никога с малко фокуса на Skyblock. На никой не му върви с малко фокуса на Skyblock. Или да, има такива с... компютър за 5 лева. Не казвам компютър за 5 лева, защото ми се... Чакай се. Прави съм. Ще взема този дърт. Проблем. Или май ще се оправя. Не знам. Трудна работа. Дано да стане. То съм се жертвал всичко. Но да стане. Добре, така. Тук в бъкет. Това значи трябва да го махна. Добре. И слагам... Да, така. Сега ще ги махна това. О, добре. Аз съм пълна нинджа. Така. Снежен байом. Супер. Нищо. Това да играем.
сега като завали сняг. Ще стане много интересно. Ай, това са плин. Тук. И пишете на какво да снимам, защото да не знаете, няма снимам само на Майнкрафт, стана вечер, на Лига, на никой, на всички им безинтересно. Не, моля, безинтересно да снимам, защото много дълги стават клипчетата. Няма поставям честа до саплинга, тогава къде да го поставя? Тук. Ще оголемя острова, да. Просто имам много дърт. Трябва да събера сега кабелстоун за всичко изобщо. Спирам. И честчето е тук някъде. И ей, сега се връщам. И върна се. Значи, първо, забравяйте да оцелявам. Първо правя това. Крафтинг тейбъл, най-великото нещо в Майнкрафт, защото. Най-трудното за крафтване. Къде е тук ли? Тук така да го поставя. Да не хабя дърта. Дърт. Ще направя тук няколко... Една кирка, защото е много нубско. Чакайте само да оставя... Да. Много е нубско да си крафнеш две такива кирки. Това за мен е доста нубско, като стоун кирката копае доста по-бързо. Аз ако взема едно кабелстоун, съм бог. Не, давай, то пък, нали, продължава надолу. Това е мап. И да, пак така много съжалявам. Искрено. Смятам да се развия много на този Skyblock. Въпреки, че Skyblock е игра на време. Така да го кажа, игра на време. Силно ми залагва, когато се генерира това купче. Колко... Значи, сега целта ми е да стигна ето там. Добре, това не беше ли... Да, аз нали съм по-надолу. Да. И изчакайте малко, че... Мисля, че така няма да се чуват много копчетата. Така. Да не се чувам слабо, защото съм поставил микрофона надалеч, да не се чуват копчетата. Но ма дразни. Когато съм си направил някакъв клип и се чува някакви копчета. Добре, 20 копчета. Да. Ай. 20. Първо Stone Pickaxe. Stone Pickaxe. Така. И този Cobblestone ще го използвам за там. Доколкото ми помогна тези копчета. 5, 4, 3, 2, 1. И таз. Чакайте малко. Ще се направя на... така. Така е по-яко. Наистина е много по-яко. Сега излизат много нови версии. Не версии, ми снапшоти, което мен много маки. Добре, бе, какъв е този Cobblestone, бе? Леле!
Yes. Бах ти кабел стона. Много макив така. Много бързо става. Аз ако стигна така от другата страна, то... Иги! Как я свръкна? Аре бе? Аре бе? Yes! 21. Все пак отивам. Нямам търпение да стигна в този... И ще спрат пак клипа за малко. Така. Разбрах какво е трябвало. Значи, разбрах, че като стигна там, ако стъпя или направя нещо, самия остров, че самото ще падне. Защото гледайте, това е такова. Чакай, ще го разтоваря тези работи. Все пак това е санд. Ако беше гледал, ще да е същата работа. И трябва да сложа дърт под него или кобълстон, защото няма си дърта. Но не е долепен до него. Под него. Айде. Мисля, че ще ми стигне... Какво? Какъв си ти, бе? Не. Не съм ли... Ще направя на Hard Peaceful. Майко! Как дойдоха? Платформите. Сега трябва пак да се направя на лесно. Peaceful лесно. Само ако видя някой крипър. Само е страх. Страх ме. Моля. Трябва бързам. Ами, като се замисля, не може тук да има, не знам, скелет или там някакъв моб и да... Ами, трябва да стане ден. И той сега ще стане. Да, свършим колостона, естествено. Дървото. Какво? Не. Как го счупих мазно? Да, и втория трябва да щупя. Там четвъртия. Его слънцето. И да. Значи те мобове, не знам какво да ги правя. Не спайдър се спална пак. Ай го пребия. Ай спайдър. Значи, страх ма, ще му се води. Ама... Спарта! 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 Еба, Спартата! За малко да ме... Аз пък забравих, че съм на... съм на лесно. Да. Така... И спайдерите не те нападат. Мисъл... Има се предвид, че са дружелюбни. Да. Трябва да счупя малко... тук. Отлично. Взел го. Се имат за дружелюбни паяци. Дружелюбни паяци.
Сега възможно ли тук да се спълна клипър? Естествено. Ай, ставам пикекс, не се чупи. Давай. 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 Добре, мисля, че сега мога. Добре. Така. Отива. Трябва да се оставя там те. За всеки случай. И ми трябва и водата. Значи. Има се нещо предвид. Няма да ще взема тая. Ще взема кофата. И това е. Така. Ще взема водата. Така. И отивам. Трябва да се спусна и да го сложа като... Като някаква нинджа. Аз не съм нинджа. И пак клипа за малко. В ефир сме. Така, кофта отивам да си разтоваря. Тот ме е много страх. Ако умра, нещо няма ми стане. Мисъл. Как ми логна. Добре. Нещо няма ми стане. Това го оставя. Кофта, това няма го оставя, това няма го оставя. И да го остане. Бучетата ми свършиха. Много епично. Само че водата дали я поставих там, където трябва. Да. Така, така, така. Да. Достатъчно е. Добре. Аз съм нинджа. Yes. Добре. Кофта отивам да си я взема. Колко епично. И ми трябва и още кавалта, защото има само 3. Да. За кофата... Ох, толкова искам се нахраня. Спайдър? Ай. Добре, взех водата. Искам само тук като падна. Добре, ясно, схванах. Схванах на ръка. Какво да направя? Това изобщо не го знаех, че като... В смисъл, гледал съм много скайблоци, обаче... Нали, те само първа част и винаги никой не стига до там за първа част. Съм да го преработя, защото ме дразни така. Го оставям. И кабелото. Аз имам кирка. Водата оставям. Не, вода трябва да взема, естествено. Слагам и купая. Колко бостон ще ми трябва? Нали, това е 5 купчета и още някъде към 3. 8. И още гаранция ще ги направим 10 купчета. Да, те пък... Омага, те пък само отдолу са 9. Трябва да са още много. 15, ай, 15. 12, 13, 14 и 15. Кофата оставам. И отивам за най-епичното. Опа, за най-епичното. Добре, прави се. Каквото е футпеса дроп не се знае. Като стигна там, като стане това епичното, спирам клипа, защото стана много дълъг.
повече ще ми искаме. Добре, така. Тук. Тук. Ако скоча. Спарта. Спарта. Аз съм спартанец. Да, ще ми стигнат купчетата. Защото съм спартанец. Е, тук още едно трябва да има. 3. Не, аз го направих с... Да. Не. Да, не, да. Едно. Да. Тук, тук, тук. Еми. Тралалалалалало. Аз трогвам сам. Базикам сега, ще имам нагоре. Това ми да се подсигуря. И трябва да сета да взема повече. Не! Се разпълна обаче кирката. Да. Но, първо от някой. Супер. Все някой път ще ме спълне там. Спълнам. До дърво. Без той. Нямах никакви бутчета и ми стана гадно. Защото не можех да спринтя. На мен така ми става много гадно. Добре. Вземам тази кирка. Правя това. Правя така. Така. Сега още малко кобал. Още 4. Добре. 4, 5 и 6 за късмет. 7. Пак ми падна саплинг. Да, тези саплинги направо падат като луди. Как паднах мазно, как си мръднах мишката. Скайблока е само за нинджи. Добре, всичко е равно. Хоп, хоп. И... Добре. Омага. Къде е честа? Обсидиан, мелан. Къде? Както? Да, точно сега трябва да има. ФПС дроп. Аре бе, връщам се след Тоби Континуум. И това е Спарта. Спарта е пипа. Спарта ти казва. Пак ти уря. Спарта! Спарта! Спарта!